Толкова, нали? Той ще реши дали ще... Нищо не знае за болестта. Да, в принцип да не знае. Ма тук пише, детето е с дефекти в емайла на зъбите. Да. И за зъбките са писали. Само Той болест. снима или се разпича? Много му боля. През нощи е болен, сега кашля. Те по принцип не се разболяват. Той също се разболя. Ей да. Значи всичко е обаче различно. Ралито и с по-хладка вода и такова просто много бързо минава. И хреми и такива неща много бързо минава. Просто е... Всеки месец. Сега купихме наши чайници. Всеки ме да струва колко сребърна вода. От нея дава има чайна лъжичка. Като се дава и не плащат вируси и тези неща. Сребърна вода. Всеки ден даваме. И тя по принцип до сега за 5 години и 2 пъти е кашляла. И то вирус не е така да настигне. В принцип даже и храната на втория ден не дава. И при нас децата се са болни. Пък пък майките той не знае. им дават нито сироп за кашлица, нито... Да, и това се заразява. Да. Тук е Магария ли? Той дето взеха на много микроскопично изследване, там няма резултат. Или е дистрофично, или е симптом. А няма резултат. Да. Сега не се знае в коя форма. Иначе ръцете ми са хубави, пръстите ми са хубави. Сега няма много рани проблеми, но повече не става. Да, то... Ама вие не хори излизат от това. Излизат ли? Събира вода, Да. аз като Да. и ранички става. Да, да. Точно. И кръв събира по някакво. То кръвта е вода. Пречесване. Това е пречесване. Добре, в Плевен пише, че има, нали, лицево-челюстен хирург. Там изобщо ли не правят нищо за зъби, за такива неща не правят? Там казаха, Само пластика. Пластото и няма възможност, нали, и не ми взеха. А във Варна? Във Варна не знам дали ще платиме. Дадоха на едно направление, 3 сестри ни изпратиха на психиатър и каза, че нищо няма да платим, но не знам. По здравна каса по принцип за децата 4 пломбички може да направите. 4 пломбички по здравна каса дават, но повече от 4 се плащат. Защото аз имам син на 9 годинки и сега правихме по същия и сега зъболекарката каза. Така че по здравна каса 4 зъбчета ще им направят, но те са 8. И ще има повече, нали, да правят. Но аз ми е интересно защо ви изпращат точно във Варна. Просто, защото е по-близичко. Заради това. Да. Значи и там е можело да ги направят. Защото зато и не е, нали, толкова трудно да се даде опойка във всички такива окръжни градове. Има кой, нали, светен анестезиолог да даде опойка и в Русия правят, нали? И не е толкова сложно, зато се почудиха, ама изобщо не са всеки, че е по-близко за това. Че там Варна е държавна ли? Ами те направления, щом се е дали. Външна болница. Да. А със сигурност има 8 кариеща, погледнали съм го. А болят ли го? Той казва ли, че болят? Почти всяка нещо. Но той си отваря устата или смисъл страх ли го? Как сте го прегледали? Страхно. И заради това съм говорил повече. А иначе за преглед дава. Но ти може да го болят, като тръгнат да стърват. За преглед не дава. Трудно. Той има снимка. Да. Там пък стоя. Лесно му направи. Ама то, защото не е страшно, защото то трябва да седне да го штракнат, да. Много да знае Марион, много знае. Това легко ми да вика, мама, ела, много така, играе, няма нищо. Всички са таки умни, по-умни от другите деца. И много по-умни.